Това скоро са го копали, бе. Дупка! Пас си малък. Това не е 7-6 метра дълбоко. Как на пласта дедо? Ай, хвърли се вътре. Коля, дай го нагоре. Насочи му предната гума нагоре и му дай да се околпа, да го остави права. Не го хвърля само моя. Добре, те напред там не са копали нагоре. Ще ми чупиш калникът. Где какви са активните, къде са влачили по това? Това са костки, са влачили. Те са изхвърляли пръста. С отживали с нещо, да влачили. Там ръка някаква част. Това обаче е тук близко един месец, който се ние с тебе като бяхме тогава. То виж, че не е тревяса лош. То виж, че още не е трева нищо. Тя сега скоро, бе. Да сега да видим, да. Какво да видиш? То виж, че няма тунел на никъде. Как ще няма? Е там долу. Кое има долу? Долу в дясно няма ли дупка? Няма, бе. Не, той ще говори с друга модила. Ако искате да пуснем някой с прусик долу или аз да слезна. Няма. Нали си парашутист? Скачай! Ама не си свикнал па да се качваш. Как няма се кача? Само слиза надолу, нагоре му е трудно. Обаче мама му деба, виж. Дай един костри.